Здравейте, приятели! Здравейте от това невероятно съоръжение в Торино. Посрещат ни и трябва да се представим достойно. Победиха ни на нашия Олд Трафорд с 1-0, но сега ние сме тук, за да се представим достойно. Излизаме с доста така защитна схема. Трябва да опипаме почвата, както се казва, да видим какво е положението, да видим какви са ни шансовете срещу отбора. В първия матч можехме да се надиграваме, но все пак сега сме гости и не знам доколко това ще е възможно. Отново най-добрите за Ювентус са там. Тази схема, с която ще играем, не е използвана досега от нашия отбор. Изключително защитна 5-4-1, но, както ви казах, така ще започнем, а в последствие на матча е възможно и да променим малко. Ето и състава на Ювентус, драги приятели. Какво изненадващо има там? Нищо. Мисля, че състава е абсолютно същия, какъвто бе и през първата среща. Време е и за нашия състав. Там има някои промени. Маркус Рохо ще играе, което в крайна сметка е изненада. Много рядко му даваме шанс ние. Със сигурност не бях го пуснал точно там, но след малко ще го разменя. Позициите са разменени, но това са стартовите 11. Понякога играта обича да си ги ротира както тя сама прецени. Ето това е тактическата постройка, това са играчите. Дайте да видим дали можем да се противопоставим на Ювентус. Със сигурност сега Ювентус са още по-освободени, особено след победата в първия матч с 1-0. Но там имаше пробойни в тяхната отбрана и сега трябва да се възползваме от тях. Мохамед Салах центрира към Лукако, не стана нищо, но сега Погба. Много добре намерен е там наш играч. Погба отново задържа срещу бившия си отбор. Много спокойно, много добре го прави той. Сега удар за нашите блокиран бе. Опасност за Ювентус и какъв удар там от нищото след като Костас Манолас намери техен играч. Ето виждате как колко нелепо топката стигна до Дъглас Коста, мисля. Давид Дехия спаси. Дъглас Коста отново. Втори ъгов удар. Така ще бъде, приятели, така ще бъде за жалост. Но ние трябва да се възползваме на контратаки. Пол Погба. Добре намира там Ромео Лукако. Ромео Лукако! Засада обаче, засада. Може би е много тънка тази засада. Да видим все пак. Изключително, изключително тънка засада. Буквално с обувката си Ромео Лукако бе в засада. Нямаше ли тук съприкосновение срещу наш играч? Не. Роналдо. Грешка на Кристиано. Но и после грешка на нашите. Ние блокираме техните изстрели. Заключителни минути на първата част. Да видим сега. Тук има центриране. Опасност. Кристиано Роналдо. И 0-0 през първото полувреме. Да видим и статистиката за матча. Доста, доста по-добра статистика от онова първо полувреме на Олд Трафорд, в което имахме само 2 удара, а те имаха 9. Сега стоим изключително добре като гости на Ювентус. Начало на второто полувреме. Пол Погба. За малко да намери Ромео Лукако и положението щеше да стане страшно. Ето
Александър трябва да гони бившите си съотборници и го прави безупречно, безупречно. Отиграване на Александро. Но грешката тук бе на Ромело Лукако. Маня Матич се хвърли на шпагат без да има смисъл. Тук добро центриране и ето го гола 1-0 за Ювентус. Кристиано Роналдо се радва. Не би направил това в реалния живот, гарантирам ви. Кристиано Роналдо уважава страшно много Манчестър Юнайтед, че да прави такива неща. Но все пак това е игра. Брилянтен гол на играча с номер 7. Надскочи там Костас Манолас. И 1-0 за отбора на Ювентус. Вкарваме Маркъс Рашфорд. Салах минава зад нападателя. Алекси Санчес също ще влезне. И тук мисля да пуснем Фред или Фелайни да бъде. Фелайни е по-бавничък, но той е нашият избор. Да видим какво ще стане. Погба. Добре, тук разиграваме. Няма ли тук съприкосновение срещу нашия играч? Не! Последни заключителни минути на матча, от който вероятно няма да спечелим нищо. И ще запишем втора поредна загуба в турнира. Второто полувреме нямахме много възможности. Но това е Ювентус. Все още имаме какво да покажем, за да стигнем това ниво, за малко резултата да стане 2-0. Лъгов удар. 6 удара има Кристиано Роналдо. Нито един за Мохамед Салах, бе изолиран. И това е край на матча. 1-0 за отбора на Ювентус. Отново заслужено ни победиха, но с две загуби сме поредни в Шампионска лига от отбора на Ювентус. През второто полувреме имаше разлика. Жалко, но това е футбола. Имаме какво още да покажем. Виждате ли какво се случва? Тот нам дават 68 милиона и 800 хиляди за Алекси Санчес. Но ние сме отбор, който няма как да даде футболиста си точно така. Алекси Санчес върши работа. И срещу 100-110 милиона може и да го дадем. Но те няма да ни ги дадат, затова ние пък ще се пробваме. Въобще няма да им го дадем за 68 милиона и 800. 105 милиона за Алексис. Направо 110 милиона го пишеме. Пък да ги видим, ако искат. Не ги карам на сила, те пари имат. 72 дават. Изкарай повече, почти нове. Ти имаш пари, бе, приятел, бе. Какъв се правиш? Добре, айде 99. 99 милиона, какво? Какво толкова? 74 и 400. Ще имаме ли сделка? Мисля да не имаме сделка. Да го дам ли Алексис? Трябва ми, бе, хора. Добре, айде 94. И ако не искат да си ходят, и това е. Тръгват си. Добре, чао. Ако искат. Еми, това е от епизода, приятели. В следващия епизод играваме срещу отбора на Манчестър Сити. И да видим дали ще успеем да минем на първо място, тъй като Ливърпул ни изместиха с мач повече. Манчестър Сити ни дишат във врата, ако ни бият, ще ни изравнат по точки. Така че положението е изключително сложно. И това е от мене за сега. Чао, приятели, и да се абонирате и да гледате.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Cause I don't fucking care.